Сега в момента да покажем това нещо, където го виждате, трябва да излезне през джама. Както обучавам и уча питони, така мога и физическа силова работа да действам. Който има желание и има такъви камъни, мога да се обади. Ще се разберем и за цената, ще се разберем за всичко и сега в момента започваме показното. Тук не играят мускули, играе главата и сърцето. Начина на хващане на всичко. Добре. Добре. Малко ще има кратка пауза. Това е лекичко. Опа! Нещо. Това ще хванем като за последно на този клип, на следващите още и на два пъти. Спирай.